Здравейте! Аз съм Златко Кизицата. Както искате да ме наречите. Дори Джиджуджи. Без такива. На други не искам да ме наричате. Тук виждате, добър съм си. Пърчки! Забавно, какво е знакчето? На долар е знакът. Да, забавно. Малко яко. Внимай само да не се пукнеш. Като си голям можеш да се пукнеш. Да. Дано Джиджуджи да го гледа. Да, много голям фен съм му. Регрол ми е най-любимото. Дори повече от Shadow Hex. Радва се ми, аз ще обичам много. Да. За тата обичам много Джиджуджи. Джиджуджи, но поне да гледам моите коментари в неговия първи клип на Crazy Craft. Той направо ли се е нов? Не знам. Обаче аз съм за Shadow Hex. Добре. И за БМП. БМП. Мръсно. Виж колко съм? 300 и няколко. Махам се. Ама съм 300 и пак. Пак съм 300. Това мина. Това сега море. Добре. Сега е негов ред да игра. Сега на Мони е ред. Монтор. Монтор се нарича Мони. Свикна се. Баци. Още аз. Без почти да изям никой. Видя ли? След това аз ще играя, след това пак той и ще приключи клипа. След 30 минути ще се приключи. Какви 30 минути? Няма ли? Оле, увеличи се екрана. Сега е ред на Златата да играе. Аз нещо нямам много късмет. Злати ме нарича. Добре, Златко. Нали? Златко. Какво лице? Тролфейс. Не е тролфейс. Почти тролфейс. Това е от тролфейсовете, само че различно. Не е трол. Нацупен. Между другото, ние играем на таблет. И на телефон го снимаме. Да, снимаме го на телефон. Играем на таблет. Каква е ирония? Това е ирония, наистина. Развелих се. Исках да... Още не съм изял няколко и имам толкова... Много! Гледай колко много имах! Един разяде сега на Монатор. Не съм на Тор. Монатор. Не съм Мона Лиза все пак. Посетете неговия канал. Какво? Посетете неговия канал и това ще бъде край на клипът. Неговият канал се казва Емил Делчев. Мони Делчев. Мони Делчев. Извинете. Мисля, че е Емил Делчев. Сета.